Айде нас го! Айде, я ще крат сега. Трябва да е пробвам. Да. Да влизам тук някъде. Тук в опата. Бутилката, да, ще я карам. Еш парите. Да, и аз гледам, че толкова почки са ми сложили. Имаш с колкото е бройката, с толкова допълнителни има. То нещо показва добре. Нишема сте. Той е на клип. Защо? Защо? Значи платни, няма платни. Тя е гаранция. Как? Към мене, учителя там назад. Пробка с нея ли е купи? Те са защото много скъпи са оборудването с тези работи. Adventure Football, това е с всичките, с три пъти, с заряден кейс. Пробка може да си купи? Да. Колко пари сте само пробка? Ама трябва да видиш, трябва да взема и кейс, защото тя е магнитна към кейса. Значи, ако я вземеш тази камера без само с една батерия, е 400 лева. В момента има на 400. Ако я вземеш така е на 600. Как се спира? Вече най-пенсионираме рано където има. Ама виж как. Аз се хвана накрая, да може да объркам хорото. Не, ти ще водиш. Голяма брачка на Хиро. Искам от моите. Това не го знам. Дай някой право. Аз мога да я пея. Хей, хей, хубавице, хей, хей, хубавице, момаяница. Кой ще се намери сърце да печели на момаяница? Хей, хей, хубавице, хей, хей, тя не е да запомня. Габрелка много долу. Давай, идва грям. Реши. За какво ще пускаш? Как? Аз мога да го играя само самостоятелно това, да не объркам хората. Кой ще държи камерата? Ай, Лорко! Или Лорко? Кой ще държи? Кой ще води? Ясо! Ясно паликаре. Батко, искам да привеждаш тук, защото ти си оригинални. Всички други сме. Само удряй паузата. Удряй, превеждам, пускам. Не, искам субтитри, не. Аз субтитри. Тече направо човек, много ме горещо. Аз не мога да издържам тук. Ще отворя вратата с малко. Какво снима? Това какво е сега? Това е най-доброто. Погледни, DJI батика. Action 4. 3 батерии има. Топа. Е като много, брат. Чакай, ще разлежи.
Айде, идвай тук, бе. Али го знам. Айде, как да не го знаеш? Колко да знаеш? Излезе бързо. Който не е тренирал без Аз не съм тренирала. Чакай се да. Наско, какво правиш? Дишам се. Няма да те пусна. Няма да те пусна. Дишам се. Бате, знаеш ли тебе да се събрана? Защото вие са Бате, знаеш какво разбрах като с набора? На моя бал, или се набора и тя те. не е ясно, но на моя бал тя е била малко момиче с това и не помня. Нали какво е било? Така се получава някой. Дай ми най-го често ми в гаранция. Две години гаранция има сега. Това са ми мой ген, наши прави. Няма да се пусна. Искаш си, пей. Не мога, ям, не мога. Знаеш ли? Даме. Те не ги знам толкова, те са по-новите. Нещо старо ми последни. Утре не мога. Може да се Не бе, човек, това го слагаш на шлема там, нека ли? Много цели, да. Стано, Марикио, стано. Изсушила, направила Мари сухо дърво. Мари сухо дърво. Много пъти си. Чукай ме купсо, нали ти знаеш?
Чисто не дори! Това ще ги пъти читане. Кой ще го вземе? Айде, бро! Чакам дозата, така ми лиза божествено фантично. Ела си умай ме, придумай ме. Скочи ме си коти, скочи ме си лоти. Пускай, чалка. Умаляли, няма. Просто хима, ще ще ги пряхти. Няма ти ли да пиеш? Когато пише, батко. Можеш, няма била. Радо, ти бъде лишена ли? А, тая е последна котка. Ела си лувай ме, изикувай ме. Дигна така. Ела си лувай ме, изикувай ме. Така ми лисваш, така ми лисваш. Чек так ли? Само е са гледаме. Значи ако някой объркат пица. Ама стана човек. Абе, фикс, само се така. Дай меча, дай мате. Вас, колко си бързата вида? Вас. Това бързи яростни 8 сигурно.
после сте ви. Значи тук сме на сцена. Първо взимат едните, защото на възрастените да почиват. Да знаеш, че ние тръгваме с краса. Що? Проблеми не могат да остана повече. Сега ще дойдат да вземат Тамара и Много слъзи съм видял, но очите твои още ме изгарят. И проклинам на си, и свих парите си. Донесе и вика се, как да те забравя. Победях и остарявам, но сърце не нося. Цял живот на твой оставам, макар и нося. Истина е твой ангел, ти ми взе душата. Мой ангел, моя сладка мъка. Победях и остарявам, но сърце не нося. Цял живот с твой оставам, да макар и мрозя. Ти си мой ангел, и ми се душата. Мой ангел си и моя мъка. Снегове и ветрове, тихи летни утрини, за нища. Чакай, идваме. Ме изгаряш и готинам дни, който ни радви. Моля се и да днес, как да те забравя. За неща и спомени, бавно ме изганяш и проклинам който помира в мини. Да се преброим колко сме. Тук само най-силни. Ще майса. Тук желяза ватка. С две камери, не? Отпред да снимаме. Победях и озарява, но сърце те нося. Айде! А макар и прося, ти си моето имане, ти ми взе душата. Мой ангел, моя сладка мъка. Не търсим Давай крила, виж, изкриви крила. Чакай. Да запие. Водата сега се чува тоската. Води си борба за глас и за трева. Не, аз не мога да съм като вас. Аз сам си избрах тази съдба. Вечната черна овца. Аз сам си избрах тази съдба. Вечната черна овца. Да стане малка правда дори. Много дълга ми Щом овчар може да дреме, а стадото да точи зъби. Злото ни поплъща с грозната си пас. Никой не посмя да чуе моя глас. Тя себе се като вас. Не, аз не мога да съм като вас. Ай сега всички! Аз сам си избрах тази съдба. Вечната черна овца. Аз сам си избрах
сватба, вечната черна овца! Наши готови сте за Металика. Дай да друга. Сега смисля слага, не? Опърка цялото хора, Марини. Ай!